какво видях тук до басейна в Мерият. Как си отглеждат салатките в тръбите с водата. Това е супер прясна салата. Как да ви кидингме. Там подправки ли са? Сега ще доближа да видим. Но вижте, тук салатките си излизат от дупките на тръбата, растат. Някой ги хлъцка и да играят. This is so cool. Кой е това? Домати? Вау!